Здравейте, приятели от YouTube. Искам да ви съобщя, което с Йофира решихме и правим нов канал. Чисто нов, да се знае и всичко можете да гледате на този канал. Направен е, готов е, има и сайт. Ето сайта също. Ето го и сайта, който може да ми видите скайпа, да се свържете с мен. Тук вече едното клипче от мене. Ето това е Python сервера, с реално е скайпа ми и чрез реално IP. Желая ви, свържете с мене и да играм, да правим клипчета. И това беше да ви съобщиме и няма друго.